Здравейте, офицери, сержанти и войници! Здравейте, здравейте, си покой! Отлично отговаряте. Слушайте, пунктове! Свободно. Свободно! От много време формированията на полка не бяха изпращали контингент за участие в мисии на Европейския съюз и НАТО. Дойде и този момент. Хората, стоящи пред нас, положиха всички усилия, за да се представят достойно в подготовката и да защитат сертификацията на контингента. На днешния хубав слънчев януарски ден използвам възможността от свое име, от името на командването и целия личен състав на формированията на 4-ти артилерийски полк, да пожелая на момчетата и момичетата, които отиват за участие в мисията в Афганистан, на първо място здраве, но то не е достатъчно. Необходим е и късмет, необходимо е максимално съсредоточение на усилията, волята на организма и съзнанието. Аз съм убеден, че те ще се представят достойно и ще издигнат добрия авторитет на военнослужащи от въоръжените сили на Република България. Действайте съгласно всички процедури, с които съм убеден, че сте запознати. Изпълнявайте своите задължения, но моят личен човешки апел към вас е: изпълнявайте това, което трябва. И излишната напрегнатост, излишният героизъм никому не е необходим. Нека така, както днес ви изпращаме от това свято място в района на полка, така след 6 месеца да ви посрещнем живи и здрави, с натрупан опит и с горно вдигнати глави в пълния състав на контингент. Още веднъж здраве, късмет на вас, на вашите семейства, на които също няма да им бъде лесно. Имате тук приятели, имате колеги, те ще бъдат покрай вашите семейства и ще помагат доколкото е възможно. А сега нашите приятели от архиерейското наместничество ще отслужат молебен за ваше здраве и за успешно изкарване на мисията. Благословен е нашия Бог, сега всякога и во веки веков. Амин. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Като освободител на пленените и защитник на бедните, лекар на болните и побожник за царете, великомъчениче Георгие, моли Христа Бога да се спасят нашите души. И грешните на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш и на Тебе отдаваме слава, на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. В човешкия живот идват дни, в които човек се подлага на изпитание, но когато изпитанията са за добро, ангел-пазител слиза от небето, храни, пази и благославя всички наши достойни дела. Ето вие като христолюбиви войни се изправяте, за да изпълните една задача, да отидете далеч от нашата страна, от нашето поделение, да отидете да изпълните един дълг на мисия. Когато човек отива
на такова важно място. Нищо друго не може да се направи, освен да се проси Божията милост, Божията благост, ангел пазител, хранител, който да бъде около вас, да ви пази, защото непрекъснато и църквата, и вашите колеги, и вашите семейства ще отправяме молитви Господ да ви съхрани, да ви запази и най-голямата радост е, когато си върнете живи, здрави, да дойдете тук отново, пак да се съберем и да направим един благодарствен молебен, че Господ Бог ви е съхранил и запазил. 23 януари. Двоен празник, защото днес управленията и отделите на поличните състави празнуват своят празник. Празник с 110 годишна давност. На тази дата през 1908 княз Фердинанд с указ номер 9 създава мобилизационните отдели в българската армия. В тази връзка ще бъде прочетена заповед за награждаване на командира на сухопътните войски. Заповед на командира на сухопътните войски номер 3 РД 99 от 18 януари 2018 година относно награждаване на военнослужащи и цивилни служители от сухопътните войски. За постигнати отлични резултати в служебната дейност, показан висок професионализъм, проявено чувство на отговорност, усърдие и трудолюбие и във връзка с 23 януари, празник на структурите по личен състав в българската армия, на основание член 55 алинея 4 от Устава на Въоръжените сили на Република България заповядвам. Награждавам с предметна награда както следва. Със САК, среден с лого на сухопътните войски, майор Красимир Калинов Петов, началник на отделение личен състав в военно формирование 24490 Асеновград.